Уважаеми зрители, господин Борисов много умело умее да борави с фактите, но да ги представя по начин, по който на него му е удобно. Той умира да се изтъква преди него колко малко е направено, колко той много е направил. Обича да се сравня с тези, които са били начело на държавата преди него, но избягва да се сравнява с тези страни от бившия соцлагер, да оставим така наречения Запад, защото ако се сравнява с тях, се вижда, че ние сме далеч, далеч след тях и неговото управление е направило много по-малко давари в правилната посока, нарастват показателите, но правителството на Бойко Борисов вече 10-11 година прави много по-малко, отколкото другите наши, дори съседи, като Румъния, да не говорим за Чехия, Словакия, Словения и всички останали балтийски държави и така нататък. Това той обаче никога не прави, защото сравнението е катастрофално за него и неговото управление. Но това не му пречи наскоро да се изцепи, така да се каже, и в един негов пост чета: за последните 11 години България увеличила три пъти своите нетни активи на глава от населението до 9586 евро. Това е видимо от проучване на авторитетния германски застраховател Алианц. Така. Дори сакатия аз в компютъра, като кликнеш Алианц изследване, Алианц Global Wealth Report 2020, там на 55 страници най-подробно са казани сумата и неща, само че аз каквото и да кажа е нормално да не ми вярвате, но професор Минасяна е тук, за да каже: господин професоре, как да оценим това, което казва премиера? Първо, как да го разбираме, че три пъти се е увеличило богатството на българите? Уважаеми господин Диков, слушах ви така въведението и съвсем точно засегнахте и маркирахте отделни елементи. И това, което господин Борисов е казал, е съвсем точно. Нали? Алианц действително отчита такива неща и са писани, и са достъпни тия работи. Това, което ми се ще само да добавя, е, че не просто нетни активи, а нетни финансови активи. Това финансови е важно, затова защото той обединява парични такива взаимоотношения, чисто парични, а не материални взаимоотношения. Вижте, значи, нека да кажем, че Алианц е застрахователна фирма. Тя е една от най-големите, може би дори най-голямата застрахователна фирма в света. Тя се занимава със своята собствена дейност, т.е. къде може да развива и по какъв начин да развива колкото се може по-голяма застрахователна дейност. И този показател, нетни финансови активи, е един показател, който подсказва, че в отделни страни растат възможностите за застраховане. Защото колкото повече имате финансови активи, толкова повече се нуждаете от такива застраховки. Алианц не е такава международна организация, каквато, да речем, е Международния валутен фонд или Световната банка или Европейския съюз или ООН. ООН също дава. Това е частна такава организация. Въпросът е действително фактите са такива. Така. Значи, колко си години, точно както и вие казахте, и господин Борисов, както е казал, финансови активи са нараснали три пъти. Три пъти своите нетни активи на глава от населението. Нетни финансови активи на глава от населението. Само, че тук той го е спестил това финансово активи. Изпуснал е финансови. Ама, защото едно е финансови активи, да, друго е... Да, тук грешката е вярна, майче. Направил си на разсеяние, или са го направили на разсеяние, защото... Ако кажеш, абе, три пъти финансови активи се увеличили на населението, къде са тия? Къде е това увеличение? Значи, този показател, той не е толкова популярен. Пресмята се, ама той е допълнителен. Така, нали? Да. Той не показва равнището на достигнато равнище на икономиката и на потреблението и на благосъстоянието на населението. Този показател, който се цитира наляво и надясно, и който се следи по отношение на равнището на благосъстоянието на народа и на икономиката на страната, е брутен вътрешен продукт на глава от населението. Понеже аз съм отворен водещ. Така,
аз ти чета мислите предварително. Дайте сега брутния вътрешен продукт от 2008 до 2019 как нараства. Тук някъде ще го видим. От 37 милиарда 2008 на 60 и България. Това е брутен вътрешен продукт така, по пазарни цени. Така. Нали? Така както е, не е на глава от населението. Така, тук е в... Тук е в... Да, да. Така, така че тук е в лева, фактически увеличението е от 80, ето го там, 2008, 84 милиарда на 117 милиарда, 2019. Една четвърт. Към 60%. Да. Това е в текущи цени, нали, като се вземе и това. Но, става дума, че няма три пъти. Не, по този показател брутен вътрешен продукт от 2008. Няма три пъти. 60 няколко процента. Но вижте, дори и темповете на прираст сами по себе си взети не са толкова показателни за това, защото ние не бягаме сами по отделен трек. Нали? Ние се състезаваме, покрай нас има хора, нали? Т.е. са различни страни. И критерия, по който следва да се оценява, как стоим ние в сравнение с другите страни, с които тичаме. Да. И ето сега, например, тук съм извадил специално, за да не сбъркам, брутния вътрешен продукт на глава от населението през 19-та година България, това е Евростат оценява, оценява на равнището е 8680 евро на човек от населението България. Румъния, същия показател, брутен вътрешен продукт на човек от населението е 11530 евро. Румъния е... Ние не сме на последно място в Европа по този показател, който е... В Европейския съюз. Да, в Европейския съюз, пардон. Непосредствено преди нас е Румъния. При това с 50% по някъде близо. С една трета. С една трета. Няколко, като имате предвид, че през, в началото на века ние бяхме рамо до рамо. Ръка, за ръка вървяхме с румънците. И те за тези 20 години се умяха да ни изпреварят с една трета повече брутен вътрешен продукт на човек от населението. Въпросът е защо е така? И другия много важен въпрос, който всички ние трябва да си задаваме. До кога ще бъде така? До кога ще бъдем опешкари в Европейския съюз? Има ли нещо такова, че ние все по-назад отиваме от предпоследния, дори да не говорим, не че не догоняме? Разстоянието, дистанцията се увеличава. Нали ви казах? Значи, с Румъния тръгнахме заедно, сега 20 години след 20 години Румъния е с една трета по-напред от нас. Ако продължаваме така, след още 20 години ще бъде с две трети повече от нас. Е добре, ние какво ще стане с нас? Какви ще бъдем ние? Ние ще бъдем маргинални елементи в Европа. И въпросът е защо е така? И какво трябва да се направи, за да не бъдем опашкари, за да мога аз с гордост да се изправя пред моите деца и пред моите внуци и да кажа, че ние сме европейци и ние сме равни на Европа. Не само просто да даваме съвет и да даваме акъл и да се обиждаме, когато ни вземат предвид какво мислим, а че ние сме наравно по това, което получаваме. Така че дали ще живееш в някоя друга страна от Европейския съюз или в България, едно и също. Добре, но сега не е така. Нали? И въпросът е до кога ще бъде така. И тук отново опираме и до темповете на растеж, които са така мантрата на правителството, че има достигнати темпове на растеж от порядъка на около 3-3,5% за последните 5 години. Действително е така. Темповете на прираст на брутния вътрешен продукт са 3,5% средногодишно. Но ние не сме сами, нали? Покрай нас тия хора... Те вървят по-бързо, по същия начин, както в средата на века бяхме заедно с гърците и гърците бяха след нас, след 40-50 години установихме, че те са на хоризонта, а ние сме си на опашката. И тук въпросът е да намерим и какви са факторите, поради които все пак осъществяваме такъв някакъв растеж, нали, който целият свят расте. Нито една страна не стои на едно място. Всички растат. Въпросът е колко бързо вървиш. И тук опираме и до помощта, която имаме от Европейския съюз. Тя е много съществена за, например, за 15-19 година, за последните 5 години нето помощи от Европейския съюз. Това са помощи, които сме директно получили и от тях приспадаме вноската ни към Европейския съюз, която имаме. Е повече от 7 милиарда, 7,2 милиарда лева. Брутните инвестиции са по-малко от, за този същия период, са по-малко от 100 милиарда.
Така че приноса на европейските пари за прираста на брутния вътрешен продукт, тия неща съм ги изчислил дословно и в следващата седмица ще бъдат публикувани на сайта на Икономически живот, е около 3,5%. Тоест европейските пари осигуряват прираст на брутния вътрешен продукт от 3,5%. Толкова колкото, почти толкова колкото е и отчетения прираст на брутния. Иначе казано, ако ги нямаме тия европейски пари, ми ще замръзнем на едно и също място. Благодарение на европейските пари успяваме да тръгнем и да вървим напред. И въпросът е сега, след като има такива констатации от Европейския съюз, които напоследък излязоха и желанието все повече и повече да се свързват парите, които идват от Европейския съюз с правното състояние в страната и с състоянието на правната система. И ако се ограничат тия пари, какво ще бъде въздействието и по какъв начин ще върви нашата икономика при условие тия, които забелязваме, свързани с пандемията и с всякакви такива допълнителни трудности. Демек, общо взето, с прътрени кранчета от Европа, общо взето сме загинали. Ами да, без парите от Европа. Европа е тази, която ни влаче. Ама при всички положения е така. Лошото е, че инвестициите в нашата страна, които са трябва да бъдат двигател, задължително трябва да бъдат двигател на един проспериращ икономически растеж, все повече и повече се свиват. И хората не искат, инвеститорите не искат, местните инвеститори не искат да инвестират тук. И ако погледнем данните от платежния баланс на страната, забелязваме едно активно изтичане на местни български капитали, които са произведени тук в страната, в чужбина. И къде отиват там? Отиват в такива нискодоходни финансови инструменти и реализират печалба от порядъка на 0,5-0,6%, докато ако се инвестира тук, минималната доходност би следвало да бъде някъде от порядъка на около 5%. И не го правят, въпреки това, не го правят. Миналия петък Ивайло Слава беше един от IT босовете тук, говореше за сумата и не разбори. Друго едно момче, който е шеф на Асоциация на стартъпите, каза, вчера имах среща с него, ние ще продължим темата, наскоро е направена сделка, купена е българска компания за над 300 милиона долара. Човека обаче, който е собственик и е продал компанията, в никой случай не иска да излезе от нелегалност. Трайко, защото казва, ще го налазят. Каквото се сетиш, ще го налазят. Така че нещата, според мен, са кошмари, но аз искам да се върнем, защото преди малко давахме едни знаменити кадри, на пъна, Бойко Борисов на пъна казва в нескопосано артистичен стил, ето го, колко Мудис добре и високо е оценил нашата държава. Оказва се с Григор Рилов едно проучване имаше, че това не е централата на Мудис, това е германското поделение на Мудис, че това е становище и цифри от поискани от един инвеститор анонимен и така нататък. Завчера при Люба Колезец имаше голям коментар по темата, което се оказа, че това всъщност съвсем не е онзи Мудис, за който си мисли, че Бойко Борисов е. Как да го коментираме, казаното от Бойко за оценката на Мудис, повишение кредитен рейтинг? Ще ми позволите по принцип изобщо да засегна и да маркирам отделния въпрос. Значи, системата на оценяване по Мудис и не само по Мудис, има 2-3 организации, които оценяват, нали, по отношение на ранжирането и на кредитния рейтинг. Кредитния рейтинг се разделя на две части. Едната се нарича инвестиционен рейтинг. Т.е. ако попаднеш в тая категория, която е по-горната категория, това означава, че си струва да инвестираш вътре в тая страна, като инвестиции се разбират в финансови инвестиции, в смисъл на акции да закупиш, акции да купиш държавни ценни книжа и така нататък. Но това също влияе и върху поведението на инвеститорите, защото на инвеститорите в материални активи, защото всеки инвеститор,
когато реши нещо някъде да инвестира, първата му работа е да погледне кредитния рейтинг. Сега въпросът е, и това е горната така група от инвестиционни, и долната група е неинвестиционни, спекулативен рейтинг, където заслужава да инвестираш само за да измъкнеш някакви пари и да си тръгнеш, да си вземеш парите и да си тръгнеш. Ние сме на границата между едното и другото. Значи, се покачим малко и след това слезем надолу. И малко по малко качим се едно стъпало нагоре и след това слезем. Както имаше един анекдот, ако ми позволите да поразвеселя малко, дребен анекдот. Милиционери карат автомобила и шофьора казва на колегата си: еба, я погледни дали свети мигача. И той гледа и се вълнува и казва: какво става, бе, свети ли? Абе, как да ти кажа, тък му светни и угасни. Та и нашата работа, тък му се качим там и след това пропаднем долу пак. И отново пак драпаме нагоре и се качваме. Сега сме на тая предпоследната от инвестиционния рейтинг. И въпросът е по какъв начин се оценява този инвестиционния рейтинг. Значи основният фактор, който въздейства върху оценката на инвестиционния фактор, са финансовите резерви, които съществуват в държава. А ние имаме натрупани много финансови резерви. Нека да ви кажа, че, например, брутните ни валутни резерви се оценяват сега някъде на около 27-28 милиарда евро, при условие, че ежегодните ни инвестиции са около 10 милиарда евро. Ако погледнем фискалния резерв на страната, сега, например, емитирахме нови заеми и тези пари отидоха и попълниха фискалния резерв. Тоест, ние емитираме заем, за да се увеличим депозита, който имаме, който правителството държи в БНБ. А БНБ инвестира пък тези средства в държавни ценни книжа на Германия, на Франция и на развитите държави. А доходността от инвестициите на БНБ е отрицателна, което означава, че БНБ плаща на другите държави, за да стопанисват нашите валутни резерви. А това, което Moody's гледа, е величината на валутните резерви. Къде сме много добре. Да, а те са добре. Ние сме в положение, когато вода газим, жадни ходим. Затова, защото резервите ни са много големи, действително големи. Натрупахме резерви, които се стоят там. Това е следствие и от действието на паричния съвет, и от действието на фискалната политика. Затова, защото ето сега, например, като имитирахме без ясна нови дълг за 2 милиарда и половина евро, без ясна представа за какво да ги харчим и къде да ги харчим, мисля, че сега платихме за нови 8 самолета F-16. Добре, а след това, при условие, че... Аз мисля, че още не сме платили за тия новите 8. За новите 8, доколко знам, още не сме платили. Ами като погледнах числата за фискалния резерв, видях един спад, който така си го обяснявам за това, защото няма обяснение от Министерството на финансите. А ако погледнем държавния бюджет, там продължаваме да имаме излишък на приходите над разходите. Демек... Казвате, че сме платили вече още вторите 8. Така си мисля, че имаме такова оплащане, защото харча, който гледах намалението на фискалния резерв, е от порядъка на около 1,5 милиарда лева, примерно. Той преди беше след емисиите на държавния дълг, достигна 13-14 милиарда лева. И сега последния, преди да дойде като погледнах, бяха 11 милиарда и нещо да... Те казват, че са на процес на преговори. На разсрочено плащане ще искаме да плащаме вторите 8, защото вече сме такива спечели. Това е въпрос от Министерството на финансите. Да. Те трябва да обяснят, нали, на какво се дължи спада, при условие, че приходите в държавния бюджет превишават. И то превишава чувствително с около 1,5 милиарда, по памет казвам, нали, разходите. Излишък. Тези излишъци, те също отиват и попълват фискалния резерв. Демек, че 1,5 милиарда някъде са отишли. Да, отишли са някъде. И никой... Няма къде да отидат, освен за този вид харч. Моята преценка е такава. И това ми се вижда страшно скандално, 1,5 милиарда без... Ми трябва да поканите някой от Министерството на финансите, за да ви обясни... Защото иначе те нямат обяснение, не са дали до сега обяснение. Това е сигурно, че 1,5 милиарда ги няма. Да, не че ги няма, че са изхарчени някъде, да.
Уважаеми зрители, тъй като аз съм това неверния, това, което каза господин професора, ми изглежда абсолютна мистерия. Затова поисках от него да ни покаже документ, на който може да се обосновем. Българска народна банка, това е седмичен баланс на управление емисионно към 25.09.2020 година. И сега, господин професор, какво показва баланса? Значи, това, което е маркирано, е с задължения към правителството и бюджетните организации на БНБ. Т.е. това са пари на правителството, които се държат в БНБ. Основната част, преобладаващата част, почти цялата, е така наречения фискален резерв. 13 милиарда 281 милиона, 13 милиарда и 300 милиона, да го кажем. И сега отиваме към последния баланс, който е в сайта на БНБ от 9.10.2020. Какво се показва? Значи, наистина 11 милиарда 815 милиона 211 лева, сиреч близо милиард и плюс. Това е фактически липсващия, не липсващия, намаление. Значи някакъв разход за милиард и половина, направен от порядъка на около милиард и половина лева. И тук въпросът е да видим, да се опитаме да разберем от БНБ къде е той милиард и половина, за какво не е. Не от БНБ, от Министерството на финансите, защото БНБ е агента. А те само ги дадат при тях. А разпоредител с тези пари е Министерството на финансите. Ясно, да. Добре. Еми, задължение към други депозанти, милиард и 343 милиона. Това са други. Значи, ние говорим сега в момента за фискалния резерв, които са пари на правителството. Окей. А къде не ми го побира? Да, нормално е. Не за всеки харч се дава обяснение. Когато се емитира този външен дълг от 2 милиарда и половина, те всичките средства отидоха в фискалния резерв. Фискалния резерв се поддържа в Българска народна банка. И там веднага се отрази този прираст с някъде около 5 милиарда лева. Нали? 4,5-5 милиарда лева. И аз следя, че седмично има статистика на баланса на емисионно управление. И сега последния път, като погледнах, преди да дойда тук, при вас видях, че има съществен спад от порядъка на около милиард и половина, говоря по памет. Ами ще проверя. Не знам, къде не ми го проверя. Накрая, поне сте арменец, как гледате на всичко това, което на Горни Карабах става? Казвам, че изрично поискахте да кажете някои думи по темата, защото тя наистина е важна и болезнена и трагична и така. Уважаеми господин Диков, страшно много съм ви благодарен за този въпрос. Това е една отворена рана за всеки човек в света, който е от арменски произход. И сега, без да влизам в подробности, нека е така да ви кажа, как ви звучи съчетанието Армения – агресор, а Турция и Азербайджан – жертви на арменска агресия. Това е повече достойно за виц, отколкото за реалност. Армения не може да бъде, никога не е била в историята си агресор. Или пък, че арменската църква е военен обект, нали, който заслужава да бъде атакуван. Ако тръгнем по тая същата логика, баташкото клане би следвало да преценим, че църквата там, където е побирала тия хорици, които са бягали от клане, което е същото сега, от което се опасяват тези хорица, които са в Карабах, защото отстъплението означава клане. Не убийства, а клане. Такива кланета, каквито имаше в Азербайджан през 1988 година в Баку и в Сумгаит. Десетки хиляди арменци бяха заклани. И тия хорица, ако отстъпят, тяхната съдба ще бъде такава, каквато е била в тия кланета. Благодаря ви за този въпрос. Аз го приемам и като някаква форма на симпатия. Имам предвид симпатия не само от вас, но и от целия български народ, към които всички ние, като изгланници клети, дължим вечна благодарност. Това, което упорито не мога да промея, така да речете, велики сили да стоят и да гледат, без да
и да позволяват на Турция да се намесва толкова пряко и да стоят и да гледат и с някакви призиви, които до нищо не водят на практика. За съжаление. Това е. Вижте, Косово е същия проблем, нали? Но Косово е в Европа и за Косово НАТО бомбардираше и Сърбия, нали? И в края на краищата намериха решение. Там това е захвърнало някъде и Армения е заобиколена от варварски такива племена, от които цяла вечност изобщо страда. Но какво да направим? Ние бежанците от какво сме избягали? Нашите прадеди от какво са избягали за да дойдат тук в България? По същия начин сега продължава историята и с Нагорни Карабах. Уважаеми зрители, това беше професор Минасян.